Повечето запитвания на страницата са по отношение на редуцирането на килограмите или така нареченото отслабване. Много хора ме питат дали може да отслабнат без физически упражнения, без тренировки, някои поради липса на знания, други поради липса на условия, трети поради липса на време. Да, абсолютно е възможно да отслабнеш само с хранителен режим. Но тогава ефекта, който търсите, може би няма да бъде достатъчно задоволителен за вас. Защото когато отслабнете само с хранителен режим, тогава тялото ви стои, на наш език казано, меко и увиснало. Може да ви хареса това, че сте свалили килограми, но няма да придобиете стегнатия и атлетичен вид, който искате. Затова аз препоръчвам поне 3 до 4 пъти в седмицата да се вкарат някаква физически упражнения, физическа активност, дали в домашни условия, дали някакъв вид спорт, тогава резултатът ще бъде много по-задоволителен.